Добро утро, Петре, закъсняваш, както винаги. Кажи без коментар. Без коментар питайте Илян Стойчев. Коя е любимата ти реплика? Да ти напомня, в момента се намираме. Кога се събуди? Преди малко, преди половин час. Значи точно когато трябваше да си отпред. Водиш ме. Аз съм преди час. Аз съм преди половин час, се водих и идва на тук. Къде ще обурка? Това в дъното е част от остатъка от класа. Вие сте една живописна кофа за букук. Откъде всичко не се избърна, те само данката си. Помахай на камерата! Лаза! Не, там са всички други. Просто не мога да се взема решение къде да отиваме всъщност. Някъде къде отива кафе. След малко тук горе на майната. Аз това съм там виждаш ли ги онова стадо? Те решиха да се качим на музиканта до античния театър, оттам нататък поведох аз. Не, тук ще дойдат те момиченце с камера. Много си красива. Кога? Много. Махния. Да видя. Махни. Откъде ще си дала тя булки? Много си яки. Как стигна до тук? Тук си ги взема. О, да, бейби. Изкарай ги. Искаш да те зарадвам? Моля една суха кърпичка. Не ми се снима. Взел си ги. Виж да го Радвам се. Ево. Снимал някакъв ли? Това ми снимаш. Те се надури, какво да ги снимам? Да ходя. Става матка! Остана. О, и че... О, той се е остригал. Така... О, костюмар. Щях си взема същата гнусна риза. Да, по-малко така много. Ай, на тая градина тук на белия фон. О, Вики. Опа. Финно. Ще си ми сниматиците вече. Снимай под колата. Няма да ми снимаш под колата. Снимай я под колата. Антони! Ще му помислят за лека. Много ми хареса бурния. Някой липсва. Ангел и 5 метри. Ай се снимаме, защото Минимум малко. нищо. Чуруп. Аз предлагам да си правим да снимки, да кажа да тръгвам. Ами не. Няма да си може да опълним. От музикалната само нагоре. Чакай. Живо от музикалната къща само нагоре. Тя може би няма да знае къде сте музикалната. Да, замисля. Мен много ме ентусиазираха. Кое точно те ентусиазира? Снимането ли? Мачех, който му взема разсвърляше като животно. Ентусиазирахте и филмчето ми, доколкото разбирам.